източни римляни, славяни и българи. Бележка относно разграничението, направено от автора между думите «българ» и «българин» в оригиналната английска версия, тъй като българският език няма отделни думи за «тюркски българи» и «славянски българи», ще бъде направено изрично разграничение когато е необходимо, за да се избегне загубата му в превода. През края на 3 и 4 век Източната Римска империя успява да устои на бурята от последователни нашествия на народи от север. Оцеляването си имаше цена. Когато германските визигути успешно търсят убежище от хуните в границите на Източната империя през 376 година, ситуацията е безпредседентна. Император Валент, от 364 до 78 година, проваля работата по мирното им интегриране и води до война, в която конните готи смазват римската пехота и убиват Валент в битката при Адрианопол, 378 година. Научавайки урока си, следващите източни императори използваха политики на асимилация като административни и парични подкупи и междуетнически бракове, за да умиротворят лидерите на различните нахлуващи народи. След като първоначално опустошават обширни области от балканските провинции на империята, визиготата Аларих, от 395 до 410 година, хунският водач Тила, от 445 до 53 година, и оскотският владетел Теодорих, от 471 до 526 година. Всички са успешно подкупени с пари или титли, за да се преместят тяхната дейност в Западната Римска империя. Когато аварите, славяните и долгарите се появяват на границите на балканските провинции през 6 VI и 7 век, Водачите на източната империя и балканските поданици не подозират, че справянето с тях ще се окаже различно и личено новодошлите ще трансформират демографската и политически пейзаж на Балканите.